Евреи, 9 глава, 27 стих казва: И така, както е определено на човеците веднъж да умрат, а след това настава съд. Словото ни казва, че всички човеци са определени веднъж да умрат. Но след това настава съда. Някои хора, особено вярващите, казват, че хората няма да бъдат съдени. Исус умря и ние няма да бъдем съдени. Но Божието Слово не ни казва такова нещо. Божието Слово ясно казва, че на всеки един човек е определено веднъж да умре. А след това настава съд. Както и апостол Петър в своите послания, в едно от посланията си той казва: ако едвам Божието домочадие се спасява, то къде ще се намери, вика, безбожния, невярващия? Защото, вика, Божият съд, вика, ще започне от Божието домочадие, вика. Представате ли си? Това го казва апостола. Апостол Петър. Той казва, че Божият съд ще започне от домочадието на Бога. И ако, вика, едвам праведния се спасява, вика, то къде ще се намери безбожния или беззаконника? Всички ние ще застанем пред съд. Ще има съд за праведници. Също така ще има съд и за безбожните, за невярващите. Всеки ще бъде съден според делата си. Затова искам да ти кажа, ти днес, който слушаш, уверен ли си след смъртта, къде ще бъдеш? Знаеш ли след смъртта, къде ще бъдеш? Защото някой казва: край, смъртта е края. Не, аз искам да ти кажа, че смъртта е самото начало на твоя нов живот. И всички човеци са определени за съд, за да отговарят за всичко, какво са извършили в тялото си. Някои хора казват: но Христос ме изкупи от греховете. Амин. Ако вярваш, наистина Христос те изкупи от греховете. Но Христос не е изкупил, за да продължаваме да вършим отново мъртви дела. Дела, които не са по Бога. Словото казва, че за мъртвите дела не трябва да се покаем. Всеки, който върши мъртви дела, той трябва да се покая от тях. Но някой го пренебрегва това нещо. Като не иска да обърнат внимание ясно на това, което казва Святия Дух. Затова попитах: уверен ли си, че когато твой земен живот свърши, уверен ли си къде ще бъдеш? Можеш да го кажеш ясно. Можеш да кажеш: Господи, аз ще бъда с Тебе. Когато го казваш това нещо, ако съвестта ти е чиста и не те осъжда, слава на Бога. Но ако съвестта те гризе, ако съвестта те осъжда, то знай, че ти имаш мъртви дела, за които трябва да се покаеш. Определението за мъртвите дела е това, че всяко едно дело, което не е по волята на Бога, всяко едно дело, което не е извършено чрез водителство на Святия Дух, то се определя като мъртво дело. А Библията казва, че за всяко едно такова дело ни трябва да се покаем. Покайте се, вика, от мъртви дела. И сега ти можеш да чувстваш вътре в себе си. Единственият, който може да те изобличи, е твоята съвест. Колкото и човек да те изобличава, ти в съвестта си можеш да го пренебрегнеш, в съвестта си можеш да се изобличиш, да кажеш: да, той е прав, и да го признаеш, да кажеш: благодаря. Но можеш да пренебрегнеш това и да стоиш в гордо, да кажеш: не, аз съм чист, аз не съм съгрешил. Но съвестта вътре в тебе казва: не. Ти постъпи неправилно и трябва да се покаеш. В същата глава на Евреи, 9 глава, 14 стих казва така: то колко повече кръвта на Христос,
който чрез вечния дух принесе себе си без недостатък на Бога, ще очисти съвестта ви от мъртви дела. Пак говори, ще очисти нашата съвест от мъртви дела. Алелуя, чрез кръвта на Исус ние сме очистени, съвестта ни е очистена от мъртви дела. Но, когато сме в Христос, вършим ли отново дела, които не са по Бога? Защото ако вършим дела, които не са по Бога, не са спрямо Божията воля, не са чрез ръководството и водителството на Святия Дух, тези дела се определят като мъртви дела. И Библията казва да се покаем от тях. Единственото решение, за да ни бъде простено, е да се покаем от мъртвите дела, за да може съвестта ни да бъде чиста. Затова, както е определено на човеците веднъж да умрат, а след това настава съд, казва Божието Слово. И ако ти живееш така, както иска Бог, а не както иска твоята плът, не както иска твоето сърце, както и в край на краищата Еклесиаст казва, върви, вика, ходи, според това, което виждат, вика, очите ти, вика, яш, пи, наслаждавай се, младежо, но знай, вика, че за всичко това Бог ще те докара, вика, на съд. Наслаждавай се, прави каквото искаш. Но ако делата ти не са по Бога, не са съгласно Божието Слово, не са съгласно Божията воля, то знай, че за всички тези дела Бог ще те докара на съд. Бъдете благословени.